Скоро в сайта ми ще намерите спортни дрехи и аксесуари, удобни за вашето ежедневие, за спортуване, за разходка в парка или планината. Като сега ви представям първия артикул от тази спортна серия, а именно супер удобна спортна раница. Тя е с едно отделение, доста е голям вътрешния джоб. В момента в него си слага моя спортен екип за фитнеса, всичко се побира идеално. Раницата е с подсилен гръб, има отделение и за лаптоп в размер на 15,6 инча. Аз сложих моя лаптоп и когато се сложи на раницата не убива. Раницата има и голям преден джоб с цип, както и две отделения с мрежичка за вашата спортна бутилка. В едното аз ще си сложа моята бутилка, а в другата мрежичка ще си сложа закуската ми в бурканче. Вземете раницата до 10 ноември с 15% отстъпка в сайта ми darimиленова.com и очаквайте скоро и спортните